Здравейте, приятели! Това е поредният епизод на Мисия Футбол. Края на зимните лаги. Остава една седмица до първенството. Почваме, завъртаме. Летище Истанбул. Нещата са коронални. Коронясване и така нататък. По-добре да бъдем предпазливи. Протекция му е майката. Ето тук разни хора минават, летят. И така. Завръщането трябва около един ден. Тръгнахме 7 сутринта, доста рано. И след обед. Късния след обед ще бъдем в България. Честно казано, аз не знам какво ще има в този епизод на Мисия Футбол. След малко в каша ще преценим какво да продължи. Нещата са добре, живи и здрави. Приключваме с зимната подготовка. Лудогорец, две победи, три загуби и един равен срещу шампиона Словакия. Словен Братислава в може би най-силната проверка и приятелски матч на разградските орли на турска земя.
Здравейте, приятели! Последен ден от подготовката на Лудогорец. Епизодът е номер 6. Влогът се казва Мисия Футбол. И сега, понеже съм много отворен и този финален анонс го записвам на обратната страна на ескалатора, както се казва, в правилната посока, но с гръб към изхода. Надявам се, че ви хареса този епизод на Мисия Футбол. Вече сме в България, родна територия. Очаквайте още много нови изненади. Абонирайте се тук долу за YouTube канала Владо Иванов 24. Ударете към банката и се подгответе за един хубав пролетен сезон. Надяваме се с повече емоции, по-малко глупости по стадионите. И естествено, ако може, най-добрият да победи и да стане шампион. Чао!